Всяка планина има история, която е запазила духа на своето славно минало. Всяка планина има легенди, които разказват за безстрашните юнаци, за тяхната безгранична сила и гордост. Но историята на Родопа е повече от страшна и кървава, уникална и красива, защото нейните борци са величествени и горди, като самата нея. А като става въпрос за борци за национална независимост, няма родопчанин, който да не свързва освобождението на родния си край с полковник Владимир Серафимов, спасителят на средните Родопи. Име, което е повод за национална гордост не само сега, в навечерието на честването на 100 годишнината от Балканската война, защото то надхвърля рамките за време, място и пространство. В село Свежен на 12 август 1860 година в семейството на Райна и Гено се ражда 11-то дете – Владимир Серафимов. Бащата на Владимир е първият учител на класното училище в Свежен, известен е като даскал Гено, не само заради професията си, но и заради голямото си сърце и готовността да помогне всеки му. До 14 годишна възраст Владимир Серафимов учи при баща си, след което продължава образованието си в Цариград и Измир. След освобождението, през 1878 година, Владимир Серафимов се завръща в родното си село и заварва дома си опожарен. Баща му е убит от черкези. Семейството му е прокудено. Малко по-късно си отива и майка му, съкрушена от ужасната сцена, разиграва се пред очите й. Останал сам, той отива при брат си в София, където през 1880 година постъпва като юнкер в първо българско военно училище. За отличните военни познания и умения е награден от руски офицери със специална награда – сребърна казашка сабя, с която не се разделя до края на офицерския си път. Първото офицерско звание подпоручик Владимир Серафимов получава на 30 август 1883 година. Назначен е за командир на пристанищната рота в Русе. Служи в Пещера, Пазарджик, Хасково, Асеновград и София. Женен е за Елена Кацарова и има 5 дъщери от нея. Участва в 4 войни – сръбско-българска, двете балкански и Първа световна война. В навечерието на Балканската война Владимир Серафимов е назначен за полковник на 21-ви пехотен средногорски полк, с който ще запише златни страници във военната история на България, а родопчани ще го приемат като свой спасител. България започва Балканската война на 5 октомври 1912 година с цел освобождаване на Тракия и Македония, населени с преобладаващо българско население. Перото на историята запечатва с неподвластна прецизност образа на камъни, добили човешки черти, и на хора, по-твърди от камък. То остава на поколенията истината за несправедливостта на Берлинския договор, според който Родопите са извън пределите на България. През октомври 1912 година се възнася към Рожен маршовата песен "Шуми Марица" на 21-ви средногорски полк, предвождан от Владимир Серафимов. Храбрецът от Свежен, когото родопчани славят като месия, обича безумно своя народ. Освен твърдост и саможертвеност, той притежава и едно друго качество – гордостта. Полковник Владимир Серафимов идва със своите войни и с подкреплението на доброволческите чети на Стефан Калфа, Чернопеев и Пейо Шишманов, за да положи воинското изкуство и своя живот
пред олтар на свободата. Хората го посрещат с хляб и сол, с венци и сълзи. Мъже и деца от Девин, Стойките, Чепеларе, Смолян и Алами Дере поемат след войската, водени от една мисъл – да помогнат на великото предприятие. Частите на Явер Паша превъзхождат няколко пъти нашия полк. Те настъпват от юг и югоизток. На връх Кавкаджик се завихра съдбовна битка. Времето е лошо, по склоновете пълзи мъгла, дъждът минава в сняг, вятърът вие в гората и заглашава сиромашкия плач. На 20 октомври атаките се разреждат като вихрушка. Падат първите жертви. Още в началото става ясно, че при това съотношение на силите победата е илюзия. За да съхрани живата сила, командването на първа българска бригада нарежда да се отстъпи. Отговорът на Владимир Серафимов е категоричен. Аз няма да отстъпя на противника селата, в които вчера бях посрещнат като освободител. Кипва неверна борба. Виелицата поема мощно войнишкото ура и го търкаля по урвите към Палас, днешен родозем. Склоновете се покриват с тела, камъните и току-що навалялия сняг се обагрят с кръв. Храбростта и себеотрицанието на средногорците изумяват турските батальони и ги обръщат в панически бяг. По-късно Явер Паша ще признае, че това е ураган, който може да се повтори при едно замахване на сабята на командира. Въпреки тези признания, короната не одобрява постъпките на Владимир Серафимов. Той е пристъпил военната клетва и уставите на армията, убеден, че има по-важни закони, подчинени на съдбата на Отечеството. На 21 октомври 1912 г. полковник Владимир Серафимов изсича със собствената си сабя знака на свободата върху сърцето на Родопа. Този знак грее високо в родното небе, осветява миналото, напомня за бъдещето. Години след този исторически акт, признателните родопчани решават да вдигнат паметник в прослава на подвига. Те продават кравите, стелетата, малките нивички, наките от булчински гърди, броят последните левчета, събират нужните средства. Това вършат всички, независимо от верските си различия, защото има една много по-висша вяра – вярата в Отечеството. Опълченците от изгорелите селища, които нямат нищо освен свободата, се вричат в мъртвите да именуват децата си и внуците с техните имена, за да живее споменът, превърнал връх Кавкаджик в най-висок връх на Родопа. На 31 юли 1932 г. се прави първата копка на мемориала в присъствието на полковник Владимир Серафимов, който така и не става генерал, а през 1939 г. при откриването на паметника войните от планината полагат клетва за вярност към родината. След песните и словата, след сълзите и възторга, смолянският протоергей Ангелов отслужва молебен, а мюфтията Хаджи Салихов, разказвайки за саможертвата в името на България, нарича връх Средногорец Родопската шипка. Каква прозорливост, каква толерантност, какво родолюбие! Едва ли би могло да се назове по-точно мястото на нашето освобождение. Казва го за първи път българин мухомеданин, религиозен пастир на онези, които получават 10 000 пушки от Министерството на войната на Турция, но не възпоменяват нито един изстрел. Казва го един син на Родопа, чиято кръв открива стародавния брод към океана на нашата национална съдба. Родопската шипка. Днес, 100 години след освобождението на родния край от турско робство, тя се издига, красива като спомен и чиста като олтар. Образът ти е велик и в същото време поразително скромен. Той напомня на живите, че най-светлите мисли за живота, съхранени от миналото, са мислите за родината.